сега ще му дам. Здравейте, от тук търсим още сървъри, не мога да намеря тия. Още ли си Ето е сървър! Виждате ли този мой приятел какво прави? Още ли снимаш? Все едно аз говоря на вас, а той не спрях онзи и снимам нов. Това сървър, дет ви го изпратих. Ами, скайта ми се бъгна и не мога видя какво. От Майнкрафта и от Бандикафта. Какво викаш? Аз не те чувам! Абе, Солфая, ти чуваш ли? Защото аз не чувам! Малко съм глухичък! И не чувам! Количка ще има за всички от сърце. За новата година да аз ви разсъвам. Сървърът дет си ми го прави и той е затворен. А, какво? Сървърът дет си го прави и той е затворен. Не е затворен. Ето, чакай, Той е ПВП, бе! Warp Shop, Warp Drop, Warp Casino, Warp Animal, Warp Walik Casino. Гледам прочти правилата. Лап, дроп. Къде, бе? Гледай тук пред теб за лапове и такива. Строй на Добре, значи... Всичко се събавя без... Емо! Да знаеш, брат ми ще играе, аз само ще говоря. Добре, давай. За да оцелявам. Аз стим да оцелявам. Да оцелявам. Чай малко, че брат ми е малко бавен. Бабе! Опа, къде отиде? Ти къде отиде, бе? Тук не трябва регистър, бе, човек. Тук не трябва регистър. Да, тук не трябва регистър. И да знаете, сървъра е PvP. Вижте какъв хубав сървър, тук не трябва да... И като килвате зомбите ви дават мъните. Мъни. Ма не дават експит. Нищо. Трябва да вземеш нещата. Админе! Не искайте айтемите, админа наказва се с бан от 2 до 5 дни. Ауч! Ендърман ме бие! Опалянка! Тук стана лошо. Елате на спална, има зомбита. Аре бягай, бе! Ето натам не бягай, натам не... Юли, ела да видиш нещо. Да? Ела да видиш нещо. На спалн ела. Давай! Ела на спалн. Е, там вътре в спална. Видях. Еми тук има зомбита, чакай. Да, стой тук. Тук съм. Аз отивам в вода. Отивам в вода. Казах, че отивам в вода. Влезай вътре, бе. Влизам в вода.
Аз виждам, аз бия Юли. Аз бия. О? В кой с... Какво? Юли, има скелет Да. за тебе. Има скелет за тебе, да знаеш. Къде, какво, как, къде го има? Крила, гръмне! Абе, убили са те, че си без нищо. Да, убиха. Абе, защо не си взема айтъмите, бе? Той съм чуда, защо не си взема айтъмите? Аз съм. Юли, ела на спална, искам да видиш нещо, бе. Добре, добре, какво искаш? Гледаш ли? Разбра ли, Юли? За какво да Да. За шегата виках. А ти не разбираш. Разбрах. Щом си разбрал тогава? Не, грифите с бамо. Това е на Емос. Това е къщата на Емос. И той ще... Тук има такова зарез. Тук може да се ресва, тук може да се ресва. И не се нуждаеш от нищо за нашата компания. Аз затварям. Бай. А в оня серия спуснат ли? Не, World City не е пуснат. Но Но ти за какво се изключваш? Еми не знам, не ми се играе в Майнкрафт. Аз ще играя нещо друго. Не ми се играе. Хора, не ми се снима повече. Бай, много съжалявам, но такива са скорите. Чао. И това ми следва и ще конвертвам са епизодите. О, 15 ние сме в казиното!